Заради ниска ограда на футболно игрище, на два пъти чупят прозорец на Народно читалище Христо Ботев в Русе. Задната страна на културното средище, което е цялата от стъкло, гледа към игрището, където всеки ден десетки деца и младежи ритат топка. Тъй като телената ограда на съоръжението не е висока, топката лесно минава над нея и попада точно в прозорците на читалището. За сега това се е случвало два пъти, като покриването на щетите е за сметка на бюджета на просветната институция. Оттам настояват оградата на игрището да се вдигне, както е от другата страна, която гледа към улицата. Стъклата са много големи, те са по 3-4 квадрата, дебело 6-7 милиметрово стъкло, което струва безумно скъпо и ремонта не можем да издържим на непрекъснати ремонти заради детската площадка. Децата просто са си деца, те си играят. Не мога нито да им правя забележки, нито да им се сърдя, просто общината трябва да вземе мерки, да вдигне малко по-високо мрежата, за да предотврати попадането на топките в нашите стъкла. Ежедневно по 7-8 топки попадат в стъклата и така, че едно чупиха, направихме го, сега второ. Разходите са големи, по 250 лева всеки път, няма откъде да ги вземем тия пари. Често се случва всяка вечер, след обед, от 2-3 часа почва да рита топката на групи. По-малки, по-големи и големи идат. И вечер до 10-11 ритат и викат и крякат, нали знаете те деца как са, пък има и големи идат. И никак не, просто топката излиза винаги отвънка върху мрежата, много пъти удря в читалището, защото точно той е насреща. Хората от блок Вида се оплакват и от шума, който вдигат на площадката дори до 3-4 часа сутринта. Домоуправителя на вход В дори смята да подаде жалба в общината, с искане оградата да се направи по-висока и в 10 часа вечерта да се спира лампата, която осветява игрището. Мисля да пусна жалба до кмета на град Русе във връзка с спортната площадка, която е построена между блок Метеор и блок Комета. Първото, което е да се направи от другата страна още една мрежа да се дигне, за да не може топката от игрището да излиза и да пада върху колите. Второто, което е осветлението да се спре след 10 часа и да няма никакво осветление, защото има други футболисти, не малки деца, които рита топка от 12 до 4 часа сутринта. А трябва да погледнете и площадката какво представлява от двете страни, шишета насякъде. Хората настояват също района около игрището да се облагороди и да се почиства по-често.